Днес съм поканил отново един уролог, който ви е известен, тъй като няколко пъти гостува в студиото на Академия Здравитал. Това е доктор Георги Георгиев. Добре дошъл! Здравейте отново! Какви са вашите впечатления, доктор Георгиев, за 2023-та? В сравнение с други години преди това. Зачестиха ли повече случаите или прегледите при вас? Няколко основни неща мога да кажа, които са ми направили впечатление. Първо идват по-млади мъже на профилактика, което говори за по-добра здравна култура и това, че ние си вършим добре работа по отношение на промоция на здравето, т.е. информираме повече, по-голяма част от мъжкото съсловие за тези проблеми и по някакъв начин успяваме да ги провокираме да отидат на преглед. За съжаление, това, че се увеличават пациентите, които търсят помощ и отиват на лекар профилактично дори, е свързано и с увеличаване на заболеваемостта и на по-големия процент диагностицирани пациенти с рак на простатна жлеза. Това, което мога да кажа специално за моята практика е, че средно аз диагностицирам по един пациент дневно с това заболяване. Средно по един? Средно по един. Средно по колко минават горе-долу? На ден аз преглеждам между 20 и 30 пациента. 20-30 и един се установява с рак. Естествено, пациентите са таргетирани, тези, които идват при мен, тъй като аз преглеждам повече мъже след 45 годишна възраст, такива, които идват насочено основно за профилактика и за лечение на заболявания, свързани с простатната жлеза, тъй като това е основната ми дейност. Това, което мога да кажа също е, за съжаление, че все още процента на пациентите с напреднал рак на простатна жлеза продължава да е висока, именно между 20 и 30% от диагностицираните, което не говори добре за медицината в България като цяло от гледна точка на профилактика. Защото, тя е отговорност обаче и на самия индивид, не само на здравната система. Абсолютно е така, но ние като лекари трябва максимално да се погрижим за това пациентите бъдат по-информирани, за да може да ги провокираме да търсят лекарска помощ на време. Еми точно за това правим това предаване. Точно така и аз благодаря на вас и на целия екип за това, че давате възможност за изява и за това да популяризираме повече тези проблеми с цел по-ранна диагностика и по-ефективно лечение. Да. Искам да ми кажете, според вашата клинична практика, каква е средната възраст на тези, при които вече е установен рак на простатата, от вашия клиничен опит? Каква е средната? Каква сега, е възрастта? За съжаление, с годините забелязваме понижаване на възрастта на пациентите, с които диагностицираме с рак. Като процент най-често пациент са между 65 и 75 годишна възраст, тъй като с възрастта честотата на заболяването се увеличава. Но все по-млади мъже откриваме с рак на простатна жлеза. Това, което мога да кажа в моята практика, че най-младият мъж, който съм установил, е на 46. Затова... Не е много млада тази възраст. Интересно. Значи при по-млади не сте установявали. 30 и няколко, например. Не. Аз лично не. В световната практика не мога данни да кажа. По литературни данни не съм се интересувал за най-младият мъж, който но имате преди, че той е на 46 години, но е с по-напреднала фаза на това заболяване, което значи, че той го има от 40 на 2 години. Да. Така че това е изключително ниска възраст за толкова често разпространен раков процес. Затова препоръката, която преди години беше да се започне профилактика след 50, сега все повече се коментира това да се стартира след 45 годишна възраст. А има ли възраст, при която има едно относително вече забавяне и намаляване на честотата на рака на простатата? Имам предвид в по-напреднала възраст, прямо да кажем мъже, които са в най-активната възраст, 50-70. По-скоро при мъже, да речем, 80 годишни пациенти, статистически повече от 80% от тях имат ракови клетки в простатната жлеза. Въпросът е, че при тези пациенти процесът се развива много по-бавно, отколкото при един млад организъм.
И голямата част от тези пациенти не умират от това заболяване. Те умират с него. То се развива по-скоро като хронично заболяване, отколкото като заболяване, което ще окаже влияние върху качеството и продължителността на живот. Момент, дали не допуснахте лапсус или това е вярно. Казахте повечето от 80-годишните мъже, така да. Поне аз чух, имат вече ракови клетки в простата. Да, но тези ракови клетки при тези, които нямат никаква изява, те са в толкова ран. Това е установено след изследвания на пациенти без оплаквания или след такива, които са починали от някаква болест, са направили диагностика на простатната им жлеза. И са установили, че при голямата част от тях се намират ракови клетки, но това не значи, че всеки мъж на 80 трябва да се смята с рак на простата и трябва да прави някакво лечение за това заболяване. Да. Голямата част от пациенти на тази възраст, която диагностицираме, особено когато са с хистологично доказан ниско рисков рак на простатна жлеза, те само се наблюдават, дори не се назначава терапия. Поради тази причина на тази възраст това заболяване не се смята за много сериозен проблем. Естествено, зависи от здравословно състояние на пациента, от, както казахме, хистологичния вариант на този туморен процес и от това колко, в коя фаза той е диагностициран, естествено. Точно за това ми беше въпроса, защото с напредване на възрастта, както и с автоимунните заболявания, реактивността на организма намалява. И тогава тази намалена реактивност е именно свързана и с намалената заболеваемост или тежест на заболяването, именно от тези процеси. В случая тежест на заболяване. Да, по-скоро, в случая тежест на заболяване. И честотата се увеличава с годините. Добре, нека да кажем малко, да напомним пропедевтично, все пак и за рисковите фактори за рака на простатната жлеза, известните рискови фактори, известните. Ако говорим за рискови фактори... От външната среда и начина на живот, разбира се. Основните фактори, които се спрягат, свързани с рак на простатна жлеза, това е тютюнопушенето, което естествено е отговорно за почти всеки раков процес в човешкото тяло. Също така хроничните възпаления на простатната жлеза. В известна степен в момента се смята, че наднорменото тегло също е основен рисков фактор за повишената частота на рак на простатна жлеза. Естествено, генетичните фактори, т.е. ако имаме мъж в рода, който има това заболяване, потенциално останалите мъже имат 50% по-висок риск от това да развият отново раков процес на простатната жлеза. Затова и към тези пациенти специално ние апелираме да започнат профилактиката по-рано, да правят туморен маркер на 6 месеца, така много по-рано ние можем да диагностицираме този процес. Сега ще кажем и за туморния маркер, като едно от най-важните профилактични средства, когато системно се прави, но искам да напомня още нещо за стила на живот специално, което има голямо значение. Вие го знаете, но може би го пропуснахте. Това е начинът на хранене. Така хиперенергийните храни, тлъстите храни, мазнините имат доказан ефект по отношение на провокация, така да се каже, при мъже, които имат такива генетични заложби, да развият по-често рак на простатата, както и на рака на гърдата при жените, между другото. Така, и адинамията, естествено. И адинамията, това здравословен начин на хранене. Застоялия живот. Това е също важен фактор, така е. Добре, сега, нека да кажем за туморния маркер, простат специфичния антиген. Каква е вашата препоръка, над коя възраст мъжете да започнат, примерно, всяка година или на 6 месеца да правят такова изследване? Както казахме по-рано, препоръката е да се започне профилактиката след 45 годишна възраст, като в началото изследването може да се прави през година. След 50 годишна възраст препоръката е да се започне един път годишно, така. А след 65 годишна възраст препоръката е да се започне на 6 месеца, тъй като, както казахме, с възрастта честотата се увеличава. Поради тази причина по-честото изследване на PSA дава възможност по-рано ние да диагностицираме раковия процес. Освен това, имам няколко важни параметъра в PSA, които помагат на нас уролозите да имаме или да нямаме съмнение за това дали може да имаме рак на простатна жлеза или не. PSA има две форми. Едната е тотален туморен маркер, която се изследва най-масово и тя е основният скрининг в урологията за рак на простатна жлеза.
А другият PSA се казва свободен. Когато имаме... Референтни стойности на двете. Нормалният PSA тотал е от 0 до 4,1 нанограма на милилитър. При свободния PSA нормата е до 1,4, като важно е съотношението между тях. Обяснете това нещо, тъй като това се знае по-малко. Така за съотношението между двете стойности. Когато имаме пациент с висок PSA, един от начините да преценим дали това повишение се дължи на риск от рак или на нещо друго, е съотношението между двата PSA, като то трябва да бъде по-голямо от 20%, това се казва рейшо. Ако е повече от 20%, това значи, че най-вероятно пациента има увеличаване на простатната железа, говорим за обем, който е отговорен за завишените стойности на PSA, тъй като PSA това е един протеин, който нормално се синтезира от клетките на простатата. Съответно, когато тя е по-голяма, PSA може да бъде по-висок. Когато PSA е между 15 и 20%, това се нарича от уролозите сива зона, т.е. трябва по-сериозно ние да наблюдаваме пациента, може би да направим по-добра диагностика. В случая един мултипараметричен ядрено-магнитен резонанс може да помогне изключително много, тъй като този вид диагностика в годините се подобри много. Разделителната способност на тези апарати стана много висока. Колегите рентгенолози започнаха много по-точно да описват как изглежда простатната железа и по този начин да ни насочат на това дали има нужда пациента от биопсия или не. Други два параметъра на PSA също са изключително важни. Едното е плътността, което значи, взимайки обема на простатната железа, който ние сме изчислили дали от ядрено-магнитен резонанс или от ехографско изследване, като трансректалната ехография, една идея по-точна по отношение на обем, особено при пациенти с наднормено тегло, тогава ехографа трансабдоминално не е толкова точен, но и той може да помогне в крайна сметка. Т.е. тогава ние разделяме стойността на PSA спрямо обема и получаваме плътност. Тази плътност показва отново рисковете от това дали завишените стойности на PSA са свързани с увеличена простата или с рак в нея. Плътността обикновено трябва да е под 0,11, като разделяме, както казахме, в случай обема се измерва в милилитри на простатата, плюс нанограма на милилитър PSA. Елементарни сметки и това помага също много. Тоест, да уточним, при понижена или повишена плътност на простатата повишена има плътност, повишен риск? Повишена плътност значи висок PSA и малък обем на простатна железа. Тоест, разпределен PSA спрямо обема. Колкото по-висок е PSA, по-малка простатата, плътността е по-голяма. Това са по-рискови пациенти, така ли? Това са рисковите пациенти. С по-малка простата, обаче с висок PSA. Точно така. Тогава вече вероятността за рак е много висока. И третото нещо, което трябва да взимаме под внимание, особено при пациенти, които редовно се изследват, е динамиката на PSA във времето, или това е velocity. Тоест, ако туморният маркер с годините расте с по-големи темпове, дори и да е в нормални стойности, примерно едната година той е бил 2 нанограма на милилитър, на следващата година е вече 3. Тоест, една единица за една година, това е много висока стойност на прогресия. Това също може да ни наведе на мисълта, че може да имаме проблем с простатната железа. Добре, нормално той трябва да се променя с не повече от 0,2 на година. Ето, това е много важно. Нека да обобщим, преди да направим рекламната пауза. Значи, когато изследваме двете стойности на PSA, тоталния PSA и свободния, съотношението между тях, колкото е по-малко, толкова е по-рисково. Така точно ли? Така. Процентното съотношение. Процентно съотношение. Да. Тоест, при един свободен PSA, който е с ниски стойности, а пък високи стойности има тоталния, рейшиото се увеличава, става голямо. Тогава това е благоприятно. Да. И обратно. И обратното. Ако тоталния е по-висок, а пък, да кажем, свободния сега, по-висок. За да е високо рейшото, тоталният трябва да е висок, а свободният точно да така, е нисък. Точно така. И тогава съотношението е добро, когато е над 20%. Да. Когато е над 20%. Така че, кога препоръчвате
На кои мъже вие препоръчвате да направят и свободен PSA? На всички, които туморния маркер, тоталният PSA да. Е по-висок. Над това, 4. Над 4,1. Естествено, трябва да вземем под внимание и фактори, които също допълнително могат да завишат стойностите на PSA. Например? Най-често това са възпалителни процеси, особено в този период зимния. Много пациенти имат вирусни инфекции, бактериални инфекции. Дори не е задължително възпалителният процес да е свързан с простатната жлеза. Той може системно да окаже влияние върху стойностите на PSA, той да бъде завишен, което да изплаши пациентите, понякога и колегите, но много често, както казахме, това се дължи на това, че има възпаление и не е рак на простатната жлеза. Друг фактор, който може да окаже влияние, ако пациента е имал сексуален контакт предния ден, преди прегледа и преди взимането на кръв за PSA, това също може да окаже влияние. Също... Това се в посока, кога PSA се увеличава, може тогава, да се така ли? Завиши, точно така. Обратното, т.е. снижаване на PSA и маскиране на раков процес може да се случи при употребата на определена група лекарства за простатната жлеза, които действат като понижават туморния маркер. При тези и обема на простатата. И обема на простатата, но в много малък повечето обем. Повечето тези медикаменти, нали така действат? Да. Свиват малко простатата. Точно така. Реално тогава ние трябва да умножаваме PSA по 2, за да имаме реалната стойност. И пациентите трябва да знаят, че ако имат висок PSA, изписването на подобен медикамент не решава проблема. Това, че PSA е спаднал, е страничен ефект, защото някои да. Се успокояват и това маскира раковия процес, което не е добре. Вие като уролог обаче знаете, че тези лекарства не се изписват за да понижат PSA, а за да подобрят живота на пациента. Т.е. да може да уринира по-лесно и така нататък през нощта, да не става толкова често. Затова се изписват тези медикаменти. В принцип е така, да. И най-често комбинираните препарати се използват в тази ситуация или само алфа-блокери. Да. Или 5-хидроктазни инхибитори, зависи вече при всеки пациент индивидуално.